нивото. Интересно, че в момента леко е спаднала от това, което съм отбелязал сутринта. С няколко сантиметра. Надявам се това да не е някакъв фактор. И затова и подбрах такъв, който е 5 грама плувка, по-стабилен, за да може стабилно да поднесем стръвта на дъното. Има доста начини за риболов на моронаж. Два основни, от които са: единият такъв е с 5 грама плувка, в случая с един синджир, който е направен от съчми. В случая съчмите са абсолютно еднакви. Завършват с един вирбел под тях и след това има повод 25 см и кукичка 14 номер. Основното влакно е 0,14, поводът е 0,12. Куката е сравнително дебеличка, защото рибите са доста силни и по някой път се откачат. Другият основен такъв, който може да се използва, е с оливетка и няколко дропера под оливетката. Това са двата най-лесни такива, които могат да се сглобят за такава ситуация. Оливетката има предимство, че по-бързо пада до дъното. Там е по-групирано ловото и бързо попада до дъното. А гердана пък има свое си предимство с това, че когато трябва стръвта да се подава бавно и когато пуснем гердана, долната част на гердана да опира на дъното, тогава стръвта започва да върви по-бавно и гердана преминава по-лесно неравностите, които са по дъното, докато оливетката е по-голяма и в момента, в който се подпре на дъното, плувката потъва веднага. Това е разликата между утежнението с гердан и утежнението с оливетка. Хубаво е това утежнение да се определя спрямо местото, на което ловим, спрямо дъното, което обхождаме. Дали дъното е равно или не е равно. Ако дъното е по-равно, може да ловим с оливетка и с дропери. Ако не е равно, е по-добре да ловим с ето така направен гердан, който накрая завършва с вирбел. Стръвта, която поставяме, е бели черви 3 или 4, не по-малко от 3. Ето това е, в случай са 3 бели черви. Рибите са много силни, просто почти нямам контрол над рибата, доста е силна. Този не е от най-големите, но някъде към 400 грама и е доста борбен. Определено рибите се държат в по-тихата вода, точно между бавното и бързо това,